Нямаш никакви грижи никъде. Сухо на барут, широко и така. Осева линия, банкет, всичко. Само тук сега след това баир нещо би ги ходеше да гледа пеша. Това ще кажем. Никакви проблеми. Красота. Трябва да се качиш горе. Що не ще се качиш? Би ги хвал отива да гледа. Кефска работа. Да, много ми кеф тук. Въобще аз обичам такъв тип офроуд. Мога да се въртиме 1 километър 3 часа. Валне дъжд тук ще... Тук ще е вече друго. Тук ще има джаскане, колонки, стъкла, щупани. Не, това е гадно, но... Да, знам. Не може да вълва. Аха, кеф. Кеф ти кажа. То няма нищо, кой знае какво там бе, какво па прави. Ще бега, може би да няма да ходи в лево. Ние ще знам, я го видим по стата. Той го е? Той е зад нас. Той не мога да бурне. Не става ли за мен? Така разправя брат ти, ама значи някъде тук в десно, ако мога да избегаш зад нас. Срещнем пролетта заедно. 6-тия пролетен бал на 5 април, събота, София Ивент Център, със специалното участие на клубните сензации от Лондон и Ibiza, DJ Ray и Lovely Lord. Билети в мрежата на Eventim и Ticket Logic. Диско клуб Брилянтин. Пролетен бал 2014 на Диско клуб Брилянтин. 5 април, 22 часа. София Ивент Център. Отпадъците са навсякъде около нас, а те струват пари. Бъди разумен и спечели от тях. Фирма Hard Grain Metals ще плати за отпадъци от метали, пластмаса, 5 бутилки, найлон и хартия. Лесна печалба, бързи пари. Люлин около Въздно шосе, срещу Гомидяна до гараж Република. Hard Grain Metals. Телефон 0879 228888. Заедно за чиста България. Не пропускайте колекционерския 100-тен брой на списание BBC Top Gear България. Само при нас, само в юбилейното издание, събираме 6 кросовъра за най-големия български тест